Тази продукция е финансирана от Програмата за морско дело, рибарство и аквакултури чрез Европейския фонд за морско дело, рибарство и аквакултури. Дейността аквакултури, осигуряващи екологични услуги, насърчава устойчивото производство на аквакултури, съвместимо с опазването на природата и биоразнообразието. При производство на аквакултури в откритите басейни се използват методи, които щадят околната среда и запазват местообитанията на видовете. Дейностите предвиждат компенсации за щети, нанесени от рибоядни бозайници и птици. Такива са видри, корморани, пеликани и чапли. Целта е да се поддържа балансът между запазване на местообитанията и биоразнообразието и производството на аквакултури в стопанствата. Подпомага се и прилагането на преки консервационни действия в стопанства за производство на аквакултури чрез инвестиции в защитни съоръжения за прогонване на хищници, допринасят ограничаване на конфликта между рибоядните видове и аквакултурата, обект на отглеждане. Допустими кандидати са собственици на стопанства за производство на аквакултури на територията на цялата страна. Тази дейност цели да запази биоразнообразието в стопанствата за производство на аквакултури, като подпомага опазването на природните местообитания на застрашени видове. Резултатите от екологичните аквакултури включват прилагане на устойчиви практики, съхраняване на видовото разнообразие и подобряване на естественото състояние на водните обекти. Аквакултури, осигуряващи екологични услуги, са ключ към устойчиво развитие и запазване на природните ресурси за бъдещите поколения. Кандидатстването се извършва онлайн чрез информационната система за управление и наблюдение на средствата от европейските фондове ИСУН на eumis2020.government.bg. Пълният пакет документи за кандидатстване е публикуван на eofunds.bg. За повече информация посетете сайта. Тази продукция е финансирана от Програмата за морско дело, рибарство и аквакултури чрез Европейския фонд за морско дело, рибарство и аквакултури.